Ivo Siromaho. Вечерното шоу започва с балет Майя Данс и оркестър Кукубен. Добър вечер, уважаеми зрители. Днес депутатите в Народното събрание заседаваха по-малко от минута, след което си обявиха ваканция до сряда. Поклон пред тия трудолюбиви хора, които работят неуморно за благото на суверена. Почти цяла минута работиха, разбирате ли? Дано не са се преуморили. Всъщност, 2 дни поред гледам кратките заседания на парламента и ситуацията може да бъде обобщена с прословутия скетч на улицата, ако си го спомняте, и Мая Новоселска. Вчера в парламента се събраха, нещо говориха и се насраха. Днеска в парламента пак се събраха, пак говориха, пак се насраха. В сряда в парламента пак се събират, пак ще говорят, пак се насират. И ако се чудите какво правиха днес цял ден така наречените народни представители, отговорът го даде в кулоарите на парламента лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ. Вижте. Да пием кафе и продължаваме да пием кафе. Да пием кафе и продължаваме да пием кафе. И сега, уважаеми зрители, аз се замислих. След като депутатите могат да пият кафета по цял ден, да вземат по 10 000 лева на месец и да работят по-малко от минута, що да не можем и ние, бе? Така че, това беше всичко от нас за тази вечер. Останете с шоуто на сценаристите. Довиждане! Уважаеми зрители, за съжаление, преди малко говорих с директора на телевизията и той ми каза, че няма как да ни плаща по 10 000 лева за 1 минута работа, така че ще се наложи да продължим предаването до края, за да вземем 50 лева. Аич!